Здравейте, приятели! Както виждате тази купичка, чакайте, изрязахме салам тандема. Допреди малко може да видяхте брат ми как направи този сандвич, но понеже нямах място на моя телефон, използвах на баща ми и гледайте сега. Виждате ето този Виждате ето тези саламчета парченца и нарежете ги с някакъв ето такъв нож, а не ги режете с обикновен нож, защото така може да е много по-опасно, защото вие, нали, като го режете така, като не го има предвид да го режете ето така, не ето така, и като го режете ето така, може ето така да е на две парченца. Но само, че има нещо по-опасно. Ето, Ники, ела, хъпни си малко. Добре, виждате парченцата салам. Аз няма да правя сандвич, ще правя нещо, което няма да е много трудно, но няма да е много лесно. Сега, нали виждате, че съм взела едно кисело мляко. Няма значение какво е, просто си вземете някакво кисело мляко и го сложете в някаква малка купичка. Вземете една голяма лъжица. Отворете киселото мляко. О, ръцете са ми мазни от салама. И какво ни яш? Чакай. Добре, отваряте. Изхвърляте водата, чакайте. Изхвърляте водата, която е в млякото, ако вие я ядете и си я яще. Не е задължително. След това трябва да отворя млякото по-хубаво. Не за вас, аз трябва да го отворя по-хубаво. И взимате една лъжичка мляко. Слагате я. Малко, нали, разбърквате, да видите дали е достатъчно. Ако не ви е достатъчно, вземете още една и я сложете в другия край. След това, като разбъркате, оставете лъжичката ето така. И имате сол. Това е сол Калас, може да си я купите не знам къде, ама няма значение каква е солта. Важно е просто да е някаква сол. Не слагайте много голямо количество сол, а слагайте ето такива дупчици. И вижте сега. Слагаме маничко. Готово. Да, това не беше истина. И на мене ми звучи смешно, ама това не е истина. Да. Ако не знаете това какво беше, беше пърдящата възглавница. Ето, така. След това взимате и почвате да бъркате. Да, отново пърдящата възглавница. След това опитвате дали е достатъчно солено. Да, трябва. Според мен трябва му още сол. Окей. След това разбъркваме. Добре, не е много важно. Не.
Млякото трябва да придобие ето такава форма. Ето така. И сега имате всичко. Нарязвам ви салам. Взимате едно парче от салама. Слагате го в млякото. На мен така ми харесва. Аз така го харесвам. Правя го по-здравословно. По принцип с майонеза го ям, но сега много вкусно. Да, и е така. Използвайте вилито, защото салама е леко по-мазен. Опитайте и двете, това на брат ми и моето. В кой град съм? От тази светлина ще познаете. София. Много хора са се родили в София, ама аз не искам там да живея. Хайде, така и дай. Добре? Много е вкусно. Ето, хапвам си го с удоволствие. Е така трябва да изглежда. Не е нужно и от двете страни. Най-важното е да ви е вкусно. Направо си хапвам с удоволствие. Ако вие го ядете с майонеза, не, така не се яде. Това е. Това е живот. Хайде, спри видеото. Не трябва много да режеш. И режи по тънки парченца, защото аз отрязах едно, дето е толкова дебело, пък няма да го ям. Много е вкусно. Айде да го спирам. Ако на вас ви хареса, пишете в коментарите. И на мен същото. Да. И абонирайте за канала. Лайкнете това видео. И аз съм негова бия. Да, ние сме братя. Ама това млеко много кисело. Да не каже. Аз накрая ще се самоубия като японец. А те нали знаете как се самоубиват? Не бе, чики, не! Но ти го правиш още по-дълго. Има ли проблем? Аз искам да го спираме. Добре. И нали ако нали ви остане още мляко, хъпнете си. Ако пък ви е много кисело, го дайте на някой човек от семейството ви, който харесва по-кисели неща. И това е здравословно. Да ядеш кисело мляко, мургаш, няма значение какво е, но е здравословно да ядеш такива неща. Яще домати, яще зеленчуци, отново пръскащата възглавница. И, нали,
И нали... какво щях да кажа? Оли, някой ти звъни на тихо. Никой не ми звъни. И... нали... това е от мене. Айде, чао! Да не лайкнете това видео. Чао!